Здравейте, приятели, аз съм Айхани Фая и това е новият ми видеоклип. Знаехте ли, че има страни, в които вие даже и да искате да ги напуснете, няма да успеете? Знаете ли защо? Законите. Законите в Северна Корея са толкова строги, че просто не ви позволяват да се движите, да дишате и да живеете. В този видеоклип ще ви разкажа истории на хора, които са успели да избягат от Северна Корея. Видеоклипът ще е просто много интересен. Именно за тази цел, предполагам, знаете какво трябва да направите. Един лайк, един коментар и едно споделение. И най-важното, абониране с камбанка. По този начин вие получавате известия, когато аз качвам нови видеоклипове в YouTube. А сега ви желая приятно гледане, приятели! През декември 2017 година се е появил видеоклип в интернет, на който войник от севернокорейската армия търси свобода и бяга от своята собствена държава и се опитва да влезе в Южна Корея. Но има проблем. Неговите бивши колеги започват да стрелят по него, но не гледайки на това, той успява да избяга на свобода. И днес ще ви разкажа много интересни истории на хора, които са успели да избягат от Северна Корея. Какво се е случило с този войник, който е искал да избяга от Северна Корея? След изстрелите той е имал наранявания на няколко места, но сега той е добре и се лекува в южнокорейска болница. Освен раните от стрелбите по него, в тялото му са намерени множество паразити. Неговият случай показва това в какви условия живеят хората в тази държава. Днес разбираме, че от Северна Корея може да се избяга, но нека да видим как са го направили хората. Китайците много се страхуват от това, че един ден в тяхната страна ще дойде голямо количество бежанци от Северна Корея. И в днешни дни те не са много щастливи, когато приемат такива хора. Лейсан Мин, брат на активист от Северна Корея, често е пробвал да пресече границата на своята страна, но уви, всички негови опити са били неуспешни. Той искал да бъде уверен, че не е попаднал в трудов лагер, понеже тогава е бил прекалено млад и не е осъзнавал сериозността на това. През младежките си години той израства в Северна Корея и един ден решава да я напусне. Той е служил като охрана на границата и е знаел много тънкости на работата по граничните пунктове. Именно за това неговото бягство е било по-лесно в сравнение с другите хора. Неговата сестра също е избягала с него, но тя не е искала да остава в Китай завинаги. Не е искала да се връща и в Северна Корея. На нея и се е наложило да живее нелегално в Китай. Ако бяха успели да идентифицират личността й, то тя веднага щяла да влезе в китайският затвор, а след което ще се изпрати обратно в Северна Корея. Живеейки 10 години като нелегално лице в Китай, на нея е било много трудно в началото, но след години тя е взела и другите членове от семейството си. Друга активистка, която също е избягала от Северна Корея и е започнала да помага на все повече хора да бягат от Северна Корея. Да, има такива хора, но е трудно да бъдат намерени и всичко може да приключи много лошо. Обичайно друг член от семейството, който вече е успял да избяга, трябва да плати много голяма сума за услугата и той трябва да успее да прекара човека от границата. Но има подобни престъпници, които след като се получат парите, просто изчезват. Все пак това е нелегален бизнес. Хората се опитват да намерят няколко варианта за изход от страната. Често хората, които са решили да напуснат Северна Корея, често трябва да вървят стотици километри пеша или с автобус или влак по пътя към свободата. Главната цел е да се попадне в Южна Корея. Иначе в противен случай в Виетнам, Китай и Лаос могат да ви задържат и да ви депортират обратно в Северна Корея. И последствията могат да бъдат много непредсказуеми. Ако севернокорейците се озоват в Тайланд, няма да ги депортират, но ще трябва да платят глоба за нарушаване на имиграционните закони. Но защо са всички тези сложности, ако просто може да се мине по сухопътна граница към Южна Корея? Вие просто не знаете, че това е най-охраняемата граница в света. Тя е разделена на зони с бодлива тел и с активни минни полета. Бихте могли да избягате, ако останете живи след тези препятствия. По пътя към границата има много пропускателни пунктове, така че да се доберете до нея е много сложно. Сега става ясно защо по-голям процент от беженците си създават подобен дълъг маршрут, опитвайки се да се озоват в Южна Корея. Добре, вие сте успели да се озовете в Южна Корея, но какъв живот ви чака там? Разбира се, там нямат физическа заплаха. Беженците получават квартири и гражданство и ги изпращат на специални занятия за ориентация в новата страна. Но бившите жители на Северна Корея често са дискриминирани в Южна Корея. Един мъж е успял да избяга от будливата тел, успял е да мине минното поле и е стигнал до Китай.
Оттам той е стигнал до Лаос, после до Тайланд и накрая до Южна Корея. Но сега той отново иска да се върне в Северна Корея. Но защо? Защото той е заявил, че към него се отнасят като човек от втори сорт. Той е бил толкова унижен и е считал, че в Северна Корея ще му е много по-добре. Но да се върне назад не е чак толкова лесно, колкото и странно да звучи това. Южнокорейските власти се отнасят към такива хора с подозрения. Те считат, че такива хора се изпращат специално в Южна Корея, за да разпространяват слухове за това колко е ужасен и суров животът в Северна Корея. Много избягали хора от Северна Корея до ден днешен скриват своите имена, понеже не искат да причиняват болка на своите близки, които все още живеят там. За 2016 година успешно са успели да избягат 1418 човека. Една от избягалата група са били платили на активист от Южна Корея, за да ги транспортира успешно. Те са били длъжни да платят по $2000 на човек. Те са пътували 17 часа на автобус през Виетнам. Но това е нищо в сравнение с хора, които са пътували по 80 часа чрез Китай. По време на пътуването на децата са давали приспивни хапчета, за да не издават шума на границите. След като са пристигнали в Лаос, групата се е посрещнала от други хора и след това са потеглили към Тайланд по река Меконг, където ги е чакала свободата. Джозеф Ким е успял да избяга от Северна Корея през 2006 година. Той е нямал повече сила да остане там. Неговият баща е починал през 90-те години, а майка му и сестра му са изчезнали безследно. След като се е пробвал да избяга в Китай, той и до ден днешен не знае къде са те. Може би те са в трудовият лагер, а може би и в затвора. До Китай той е стигнал сам по река. Китайското правителство забранява на своите граждани да помагат на бежанци от Северна Корея, а той тогава все още е бил дете, но никой в Китай не го е пускал в дома си. Най-накрая той е чул за подземна църква, в която са живеели мисионери от Южна Корея. Те са му помогнали да се свърже с Организация за правата на човека в САЩ. Сега той живее в Америка и планира да кандидатства в колеж, въпреки че в началото му е било много трудно. Друг мъж на име Чарлз Ю се е опитвал да избяга няколко пъти при условие, че неговият баща е китаец, който е оставил своето семейство и се е върнал в Китай. След смъртта на майка му, Чарлз е успял да се свърже с баща си, който е изплатил неговото пътуване до Китай. Там той е живел отлично, но радостта му не е продължила дълго, защото някой е съобщил за него на властите и са го депортирали назад в Северна Корея в трудовият лагер на 9 ужасни месеца. На него са му давали 50 зърна царевица в качество на храна и е работил по 12 часа на ден. След освобождението късметът е бил на негова страна и той се е качил на влак, който се е движил в посока към границата с Южна Корея. Там той е срещнал човек, който за пръв път му е помогнал да избяга. Мъжът е попаднал в Китай, а оттам и в САЩ. И това беше всичко, приятели. Ако видеоклипът ви е харесал, ще се радвам за един лайк, един коментар и едно споделяне. И най-важното, не забравяйте да се абонирате за моят канал с Камбанка. Именно по този начин вие получавате известия, когато аз качвам нови видеоклипове в YouTube. Чао, приятели, и до скоро!